Ина Венева е написала прекрасно есе за човешката доброта и милосърдие, но поради неотложен ангажимент днес не присъства. Нейните размишления ще ни прочете Миляна. Измеренията на доброта у малкия човек в разказ за Серафим на Йордан Йовков. Йовков слага в основата на разкази като Шибил, Индже, през Чумавото и Песента на колелетата персонажи с истории, познати на обществото като за заможни хора, забогатели по един или друг начин. Такива са Шибил и Индже, както и Хаджи Драган и Сали Яшар. Добрината на Шибил, Индже и Хаджи Драган се свежда до това да избягат от прототипа на своята осанка. Шибил не напада девойките в гората, Индже избира да бъде спасител и герой при това да бъде народоубиец и кошмар, а Хаджи Драган раздава брашно на съселените си в тежките времена на чумата. За Сали Яшар добрината се изразява в осъществяване на призванието, изработване на единствени в рода си каруци. Йовков обръща внимание и на останалата част от обществото, но рядко я поставя като главен герой на произведенията си. Серафим и неговите добри дела остават достойни както за главно действащо лице в разказа, така и за единствено негово тематично заглавие. Разказът Серафим на Йовков е едно от многото доказателства за това, че големите сърца и великите личности живеят в контрастни на същността си тела и споделят съдба, недостойна за подвизите им, но удовлетворяваща самите тях. Малкият човек не се стреми да изтъква своите добри дела. Малкият човек поставя чуждото щастие пред своето. Малкият човек е вярващ в доброто и възмездието на Всевишния. Още в самото начало на разказа Серафим получаваме трайно, детайлно описание на неговата външност, достойно за самата Обена, за съжаление само по броя епитети. Чудноват човек, нито селянин, нито гражданин, дрипав, укъсан. За разлика от пишното облекло на Обена, с ярки цветове и скъпи кожи, Серафим носи емблематичното за малките хора палто, оръфано, разнищено, навред надупчено, навред кърпено, смачкано бомбе и цървули. Докато Обена е призната от селото за всеобща красавица, един от малкото познатели Серафим, собственика на кафене Ейно, го сравнява с таласъм, плашило и изпаднал германец. За да се унижи съществуването на Серафим, още се споменава, че той е от града. Градът става звуковно и призрачно място в произведенията на българската литература за това време, особено за малкия човек, който трудно бива забелязан в селото, а в мащабите на града съвсем изгубва личността си сред множеството. В града малкото хора се познават, в града няма от кого да търсиш помощ, в града се преплитат прекалено много съдби, за да могат да бъдат те сплотени в общ празник, какъвто намираме в Прещумавото. Градът и празниците загубват своя смисъл и значение. Може би и за това Серафим започва да търси работа по селата. Не бихме си представили Серафим на хорото на Хаджи Драган или сред посрещачите пред портите на Урум или Кьо Индже. Серафим би останал в сянка, за да не предизвика съжаление. Серафим осъзнава, че е неспособен, от което съдим може би и Нюк. Той не е пръв майстор като Сали Яшар и неговите умения не предизвикват възхищение. За героя, носещ името на разказа, се смята, че можеше да работи само лека, маловажна работа. В течение на разговора между Енио и Серафим разбираме, че дрипавият е бил освободен от длъжността пазач на керамиди. Дори този факт той споделя с усмивка, не протестира срещу работодателя си и проявява разбиране към неговите несгоди. Няма информация за това дали Серафим има семейство или деца, но по неговите действия предполагаме, че такива отсъстват от живота му. Изглежда, че хората с семейство като Еню и Павлина, третият персонаж представен в произведението, поставят проблемите на близките си на първо място и мислейки за тях рядко помагат на останалите в нужда. Хората с семейство имат повече разходи, поддържат къща, готвят топла храна, използват сол и сапун, а когато имат повече пари, вместо да помогнат на тези, на които и това им липсва, си купуват кибрит и газ. Въпреки че бай Еню има собствено кафене, от което приемаме, че печели, за да живее поносимо, той отказва помощта си дори на своята кръщелница Павлина. Ето как големите хора живеят със своите проблеми и смятат за тях единствените имащи значение. Ако Еню не беше човек с финансови възможности, Павлина не би се допитала за него за помощ, което и причина да не обърне внимание на Серафим като потенциален спасител поради външния му вид. Единственото, което носи със себе си Серафим, е парчето хляб, което яде и по време на разговора между Павлина и Еню. Тъй като Серафим не обича да стои празен, той започва да върши работа за Еню, може би дори без заплащане, а колкото да се отблагодари, че ще може да пренощува при него. Може би Серафим оценява работата си като недостатъчна или не иска да остава длъжен на безсърдечния кафеджия, затова избира да пренощува на открито. Хората като Серафим не се боят от природата и приемат всичко изпратено им от Бога за дар.
Те живеят идеята за края на човешкия живот. Да ми духа сега, че като умра, няма да ми духа, няма да ми вей. Кулминацията в разказа отново става разговор, този път между Серафим и Еньо. Когато Еньо разбира за добрината на Серафим, той не може да оцени жеста, който сам не би направил, затова започва да поругава решенията му. Чрез своето егоистично мислене, Еньо припомня на Серафим, че парите му са били необходими и че павлина е непозната. Серафим, ангел с шест крила, е правилният подход на автора да възнагради персонажа с подобно име, когато животът му е отнел всичко останало. Серафим поставя здравето на непознат пред суетата на своя външен вид и необходимостта от нова дреха. Чрез ретроспекцията за миналото на Серафим разбираме, че това не е първият път, в който той помага. Символично всяка кръпка на неговото палто означава едно добро дело, една причина да не прибегне до суетата да си купи ново. Серафим не очаква възвръщаемост на парите си, сякаш той наистина е ангел и работи за останалите, за хората, които имат нужда. Запознат с християнската повеля, че който страда най-много на земята, ще е най-щастлив в вечността, Серафим с усмивка казва: може пък там да ми дадат ново палто, златно те да се каже, скъпоценно. Тези негови думи доказват вярата в тържествуващото добро и възмездие. Те звучат и като заплаха за Еньо, който няма за кое свое дело да заслужи подобен подарък. Затова и авторското решение е той да остане безмълвен до края на произведението. Разказът завършва с усмивката на Серафим, която е един от най-често срещаните елементи в произведението. Щастието не се изразява в скъпото облекло и голямата къща. То се изразява в богатството на душата и спокойствието на съня. Малкият човек с окъсано палто присъства и в световната литература. Такъв е Акаки Башмачкин от Шинел на Гогол. Въпреки общото между героите, само от разликата в значението на имената се откорява и смисълът на добрината в българската литература. Изглежда, че в чуждите произведения героите са заобиколени от различни лица, опасностите на големия град, недоверието между хората, егоизмът и суетата. В Йовковият разказ добрият човек дава и малкото, което има, мисли за общото благо, вярващ и благодарен за страданията, които Бог му изпраща. Дали българинът би си избрал за прототип Серафим или Бай Ганьо, е въпрос на избор и ценности в живота.